за да не ви сложи някаква кутия. Оттам евентуално може да дойде някакъв допълнителен трафик. Относно нали, публикуването в социалните мрежи, то хубаво да е ангажира с уникално съдържание отново. Нали, може да се краде някакви постове, правят го български постове. Тук вече малко цена към онлайн маркетинга, нали, като social media маркетинга. Хубаво е да са забавни ангажиращи нещата, когато е уместно, ако имате страница погребална агенция, не можете забавни. Което и да стане. Смисъл от много барски хубаво ще стане. Може да използвате някакви игри, промоции, които да привлекат трафик към сайта ви, които да привлекат шервания или репостове или линкове към сайта. Това е добър начин за придобиване на такива социални линкове. Свържете се с специалиста, ако не знаете какво правите, тук просто не го правите. Дали, това ми е съвета. Или се заемете, почетете малко, ако не сте наясно. Но тук нещата са малко пипкави специално за социалните мрежи. Добре да имате някаква генерална стратегия, с която да работите. Не спамете хората с глупости, защото и Google не обича глупостите, но и хората не обича глупостите, освен ако не са яки. Като социални мрежи, които имат ефект върху SEO в България специално, конкретно за позиционирането, това са Google Plus основно, Facebook, Twitter, Pinterest, Tumblr до някъде и Foursquare. Тези може би за България имат, и LinkedIn, но той е по-скоро за брандинг. Тези по-скоро в България имат така хубава тежест, при отделно търсене, от Pinterest према може да излезе някакъв пост в търсенето, който като влязат хората на него вече има линк в сайта ви, може да ви дойдат на сайта. Това е там идеята. В Tumblr може да направите някакъв блок евентуално, също там той се индексира доста добре. Другото е много харесват. Въпреки, че в момента са много яко. Foursquare работи за локална оптимизация отново много добре. Там може да създадете вътре страница на фирмата, освен отделни адреси. Като брандинг оптимизиране, добре е вътре да създадете страница на самия бранд. Не е задължително да е обвързан с някакъв адрес. Може просто е страница. За Facebook също, там страниците всички виждате, там трябва да правите страници, не профили. Ако имате локален адрес, правите локална страница. Ето там, така стоят нещата. За локала вече, това е така малко по-отделно ще спомена, защото е важен. Локала е обвързан изцяло с мястото, от което търсят хората. Тоест, ако аз примерно в момента тук напиша, да кажем в Google маратонки, водопроводчик, да кажем, е много по-вероятно да ми излезе водопроводчик във Варна, нали, или някаква карта, да кажем от Maps отстрани, и да ми излязат локални резултати. Ако го направя това търсене в София, ще ми излязат резултатите от София. Тоест, ако имате някакъв локален адрес, задължително си правите профил и страница в Google Plus, т.е. Google My Business, се казва в момента. За доброто оптимизиране и за позиционирането в Local Search, т.е. дори на карта, ако търсите. Дадена ключова дума, след няколко нещата, 100% пълен листинг, т.е. вътре с пълно описание, с снимки, работно време, всичката информация, която искате и не давате, адрес, телефон и име на фирмата, които трябва да бъдат абсолютно по еднакъв начин написани и на вашия сайт, и в Google Plus, и то добре е да бъдат както са по Google Maps, т.е. по кадастър, те се бъдат по кадастър. Защото получават, Google Maps нали, си апдейтват картите, като получават информация от кадастъра. За локално оптимизиране помагат следните неща. Нали. Очевидно добре е направена Google Plus локал страница, Facebook локална страница, Foursquare, Golden Pages. Golden Pages може да направите безплатна регистрация. Там може и платена, но е скъпо малко. Проблема с този сайт е, че първо, че е ужасен. Да. Смисъл, второ, че... Е ужасен. Да, пак е ужасен. И трето, че са официалния дата провайдър на Google Maps за България. Пак. Са спамари. И са гадни спамари, да. Искат много пари. И това и е гаден. Смисъл, много са гаден, но това е положението. Внимателно с него просто. Слабо ти е страни, но трябва. Да, слабо ти съм. Get Local.
Той е услуга и продукт на Golden Pages, той е нещо по-скоро дефект. Само че е на български и на още няколко езика. GetLocal също, понеже по-скоро са дата провайдер, наскоро хванахме, че ако пуснем някакъв листинг или адрес само в GetLocal, вече се индексира. Т.е. и GetLocal е дата провайдер за Google. Local Markup в сайта трябва да имате, т.е. да си маркирате по схема ОРГ, да си маркирате адрес на телефон, нали, името на фирмата и след тези атрибути, които са свързани с локацията. Както казах, много е важно те да са по един и същи начин навсякъде. Във всички тези сайтове, адреса ви и въобще всичката тази информация, която е свързана с локалния лист, трябва да, нали, освен описанието, трябва да е абсолютно една и съща. Описанията е добре да ги пренаписвате спрямо на сайта, в който пишете. Отговори на ревюта и коментари в Google+, това е много хубав ранкинг фактор, който се отразява всъщност и на нелокалното класиране на сайта. Тоест, ако имате страница в Google+, и имате така доста ревюта, по-голяма част от тях са позитивни. Не е хубаво всички да са позитивни, защото вече става много съмнително. И обикновено все ще се намери някой така залник да го наречем, който ще ви напише хейта, да, ще има на хейт, така хубаво, винаги има такива, няма спасение от тях, но да, 5 минути има, добре, приключвам. Така, може да създадете тематични страници за всеки адрес, който имате във вашия сайт, пак отново с този маркъп, описания свързани с локацията, т.е. до нашия магазин може да стигнете с автобус 148, примерно от намайната си до Франкфурт, примерно. Няма значение. В смисъл някакво описание за самия адрес, намираме се, имаме 300 палца надолу и там ще видите, внимайте, не си ударите главата. Някакви такива неща, снимка е добре да има на обекта, която е хубаво да е горе-долу същата с снимката в локалния листинг в Google, много помага. Ако едно и също изображение го има. Или поне има едно и също нещо на него, трехи снимки, взеха да го познаме. Това е като цяло за локалния. Там Димитър Димитров, Тим Ван Бегер, по принцип е големия шеф, големия спец, много ги разбирам. Така, това е като цяло за off page и on page. Сега инструменти разни на бързичко ще кажа, после ще ви дам, те мога да не ги записате, че ще ви прати презентацията. Мозбара, с който може да си го като адон за браузъра, може да следите някакви основни метрики на сайта с безплатната версия. Screaming Frog SEO Spider е много полезен инструмент, с който може да си кролнете сайта. Тоест, ако той е безплатен за крол до 500 страници, ако сайта ви е по-голям, ще ви е малко по-трудно. Но ако за по-малки сайтове, може да си видите вътре какви хедъри има, какви тайтъри, какви дескрипшени сте писали, какви URL имат, имате ли някакви дублирания. Много е полезно това нещо, съветвам ви да го разглеждате, да го ползвате. SEO Power Suite също има безплатна версия, която е ограничена, но ще ви стигне за да си видите, някой да си направите анализ на по-малките проекти. Free Monitor for Google е много полезно нещо, за да си следите класации и класирането в Google. Това са безплатни неща, които да. По принцип SEO Power Suite платената версия има или, така опция да следите по много заявки и класирането на сайта. Ако нямате пари, ако не може да инвестирате за нещо такова, защото те са ефтинти неща. Ползвате безплатни инструменти, с това нещо може да си наведете ключови думи да си следите класирането на сайта по ключова дума. LiveSlow е плагин за скорост, както спомнах по-рано. iDropper е много полезно, ако правите дизайн, да си вземете сайт от някакъв, като код от някаква част на страницата. Firebug да си гледате source code на сайта, това пак е адон, има го за Chrome за Firefox. MyZopper. GoStory е нещо много хубаво, ако не сте си изолирали Google Analytics сайта или вашия компютър или цялата фирма, слагате си GoStory, защото може да ви скрие от тракингите. Тоест, де-факто и конкуренция няма вижда, че им ровите в сайта, поне не и през Analytics. Ще могат да видят през логовете на стърване на това. Google Tag Assistant може да си сложите този адон за браузъра. С него може да проверите дали правилно сте сложили таговете на Google. Тоест,
такива като тагинг за AdWords, за конверсии или аналитик, такова, дали е правилно сложен, там той ще ви каже, ако има той така се изтъкно, ще видите, ако имате някаква грешка в имплементирането на тия кодовете. MergeWords е инструмент за сливане на ключови думи. Тоест, няма много използвате за Keywords Research, три колонки, в които си вкарвате ключови думи, нали, като смисъл, нали, прямо, в първата може да е цвят, втората обувки, последната размер, да кажем сини обувки 48 номер, и слагате всичките номера, слагате всичките там думи за обувки, боти, бутуши и каквото и да, слагате всичките цветове, които имате, църквате мърч, то ви прави абсолютно всички варианти от трите колони. Много е полезно при правене на Keyword Analysis или при AdWords кампания също. Много работи. Бърз Suggest също за Keyword-ове. С него може да видите, дали чуете какви други ключови думи ви трябват. Там може да видите. Ahrefs е за... Значи, безплатна версия също работи. Индекс на линква към сайта, на бек-линквата към сайта. И тук може да следите линквата към вашия сайт. Къде са, какви са... каква тежест имат, какъв авторитет имат, домените, от които идват. Общо взето, това е много полезен инструмент. Следете си специалистите в бранша. Аз съм ги написал, това е Димитър Димитров, тя от Симбалтска във Варна, Лили Грозева, тя от Варна вече в София, Огня Младенов от Селон, Стефан Чурбанов от Стени, който е специал за хората с електронна търговия. Той пише страхотни неща, най- много полезни. Дава Пламен Бързев от 411 маркетинг от Варна. Станислав Димитров от Hope Online, който всъщност шефът на Hope Online вече стана официалния представител, т.е. директор на Google за България в тази година. Васил Тошков от Clocksy.com, който пуска страхотни видеа всеки четвъртък. Мисля, че ако искате да научите някакви по-технически неща, пуска така много полезни. Следете го него. Евгений Йорданов от First Online. Той е тук във Варна в момента, мисля, че той също пуска доста полезни работи. Иво Илиев, той човек от Interactive, той човек, който е за social media marketing, може би за мен лично и за най-добрите благодаря в момента. Особено пък за Facebook. След за комьюнитито, Marketing Webmaster има група във Facebook. Не знам дали сте вътре, ако не сте, влезте, има постоянно някакви казуси. Може да питате там, хората отговарят, много са полезни. Предприемач.com е форум за онлайн бизнес, онлайн маркетинг, където също има много полезни неща и пак винаги може да питате. Това е въпросът. Само аз да помоля, понеже доста напреднахме времето още от предната лекция, извинявам се за което. Продължаваме по темата специално за вече в малко по-таргетирана насока. Пламен Бързев от 411 ще изнесе лекция за ландинг страници. Ландинг страница, това е началната страница на един сайт. Нали, общо взето, лекцията ще е на 23-ти. На 23-ти, вече повече подробности около конкретната тема. Остава да доточним, входът ще е безплатен отново. Следете информация на Facebook страницата или сайта, ще бъде споделено, що му уточним всичко. Но това е веднага след седмицата, там по времето хората му се вече. Ако имате някакви въпроси, питайте. Е, все пак няколко има да пита, няма да въби ми. Венко? Викам, как спирам тук?